травмиращи разкрития за случая Лукорско и камиона Ковчег, в който намериха смъртта си 18 нелегални мигранти. За първи път година по-късно говори шофьорът Атанас Атанасов, който превозваше тогава мигрантите. Преди дни той беше освободен от ареста и е в дома си с по-лека мярка. С него разговаря Дани Атанасова, която включваме сега на живо. Дани, здравей! Здравейте, ще чуем заедно и ще видим един изключително драматичен разказ за последните 10 часа от живота на 18 души. Точно 10 часа, според шофьора Атанас Атанасов, са минали от момента, в който рано сутринта на 17 февруари, близо до бургаското село Зидарово, водачи качват групата в тайниците на камиона до фаталната развръзка. По-интересно е обаче да кажем кой е този човек, който ние неколкократно разговаряхме. Той избра да говори само за BTV. 64 годишен от малко населено място, там всички го познават и казват, че е добър човек. Има семейство, грижи се за възрастните си родители, които ние също видяхме. И нещо много интересно, преди години самия той оцелява след тежка катастрофа на магистралата и тогава се обещава да помага на хората. Да, може да звучи странно, но шофьорът Атанас Атанасов е убеден, че по този начин, когато участва в тази схема за трафик, той помага на хората да имат своя по-добър живот. И нещо много интересно, това не е първия курс с този камион, в който има съндъци, където са се укрили мигрантите. Това е петия курс на камиона, като предишните 4 са били успешни според него, защото групите са били по-малки. Камионът е спиран дори от полицаи, които не са успели да забележат нищо. Нека видим заедно този интересен разказ. Снимахме с оператора Нели Колева. Шофьорът Атанас е вербуван да превозва мигранти месеци преди фаталния инцидент. Организатор на трафика бил мъж от Асеновград, от който Атанас получавал първо локацията, мястото, от което да вземе групата, а след свършената работа и парите. Цената била твърда по 100 евро на човек. Атанас наема и помощник, 22-годишният Християн Дунгаров. 20 карам, 2000 евро взимам. 30 карам, 3000 евро. Аз му дадам на маркет 500 евро на курс. А ти го наемаш? Да. Когато са по-малко хора, по колко е тарифа? 500 евро на човек. Бизнесът вървял и организаторът на трафика купил камион от търговище. Атанас изработил и монтирал тайници, където да крият мигрантите. Това станало в работилница до Бургас, разказва шофьора. Само са монтират тези съндъци горе и това е. Те са облечени с дъски. Нищо не се вижда. Така е направено. Около 80 см са високи, към 2 метра широки и примерно 3 метра дълги. Да лягат хората. Да. И там е по 20 човека може да качиш изобщо без никакъв проблем. Вие колко качихте? Ами, те са качили 52, аз не ги знаех. Защото като дойде водача, докам колко са, той ми каза 45 са. И те си ги качват, те си ги настаняват. Откъде? До Зидарово. Така в утрото на 17 февруари, близо до село Зидарово, водачите, които според Атанас говорили турски, качват в камиона 52 души. И днес шофьорът е убеден, че това е причината за трагедията, защото укритията били тесни за толкова хора. Пътуват по магистралата по строго указан маршрут към София, докато Атанас шофира с пътникът му Християн Дунгаров получава указания по телефона, а организаторът държи връзка с тях и с мигрантите. След няколко часа написал, че затворените в камиона се задушават. След Божурище нагоре, ни села, там беше. Обаче като разбраха, че нещо не им е добре, че нямат въздух, изминиха точката на Лукорското. Вика, нещо е изгорял вентилатора, нямат въздух. И аз там отбих на едно място, отворих им, накарах им малкия горе да отвори капаците, да взима малко въздух. И аз брезента отворих да им влиза малко въздух, сега колкото може да влиза. И след това, като карахме, пак му се... Пише му там. Има няколко умрели, един или двама или нещо такова от този род. Отивате на местото, на точката и направо ги закопаете умрелите, другите да пътуват. И аз до тук ми дойде, викам, ти добре ли си? И аз ти като си с колата, отиди преди мене, изкопай гробовете, аз като дойде ти ги фърли и ги заравя. Ти ги заравя. Аз съм един шофьор. Да. Аз не съм убият. Близо до Лукорско Атанас спира и отваря камиона. Като отворя,
като падна единия с запенена оста. Те вероятно са останали тия, които са мъртви вътре в камионите, които бяха живи, са изпълзяли и са паднали долу. Какво състояние бяха живите? Еми, те не знаят къде се намират. Ако то държат 10 часа затворен в една тъмна стая, това в филм не си го гледал някъде. Гледаш го наживо. Колкото имахме вода, там ми хвърли. Аз като видях за какво става дума, викам на малкия, дай да изчезваме. За какво изчезваме ни оттам? Изчезваме, защото аз знам ли къде нямат оръжие тия хора. И в това състояние той директно ще ма гръмне. Мъжете бягат през нивата. Атанас се прибира с автобус от София и после се предава в полицията в Бургас. След случая Лукорск общо петима души са с повдигнати обвинения за участие в организирана престъпна група. Освен за нелегален трафик, Атанас и Християн са обвинени за умишлено причиняване на смърт на повече от един човек, извършени в съучастие. Още веднъж да кажем, след година под стража, преди няколко дни, Атанас Атанасов е освободен и е в дома си по домашен арест, но не може да излиза. В момента е в очакване на началото на съдебните дела по случая Лукорско. Благодарим ти, Дани Атанасова, пред която говори за първи път пред медиите шофьорът от камиона, станал известен като камионът Ковчег, който намериха смъртта си 18 нелегални мигранти. А ние поглеждаме сега към